Я кажи Оля, бе. А? Кажи здрасти. Що? Като снимат за Хоби ТВ. Самай табе, бе. Тук снимаш как се прави. Негото, да спиш. Дошъл си риба да ловиш, а пък ще спиш. Може ли така? Може. Може ми, като си направихме къща, ай. Снимай, Иван, как изтърва сума, а? Защото нямаше време. Тъй със сланената шапка, а? Сумови, сега ще еш какъв сон, браче. Сега като зацикли ще ги докарам сумови. Какво я кажеш, Николайче? Може и да се поспита, я? Абе може, бе. Тая къща, където си направихме. Сега виждате Чичо би Пенчо как вади сома. Ха. Иди ли, бе? Иди, бе. Ииii, той е много голям, бе. Абе, чак много голям. Мъчелита. А? Мъчелита. Ще го извадим, бе. Дай само да го изпуснем катоня. Спокойно. По-спокойно. И че развивай брензата. Бах му майката. Ко прави той, бе, човек? Ало? Спри го, ей. Ах, негота. Дръж го, бе. Скъса. Скъса. Майка му, дай ба. Аз къса. Скъса, бе. Това не е макара, бе. Ай, стига, бе. Не ли още на тапата? А? Или не? Стига. И ко стана? Не можа да отпусна. Тя тапата къде е? Там къде се движи. Сега в момента ще мине по... Тя тапата не може да я хвани. Тя тапата ще остане сама. Дай добре да вземе на ванката тапата. Ай.